47 минути от началото на 9-я час. Сега имам честа да представя на уважаемите ни слушатели и зрители първия гост от сезон 10 на 40 до 40. Нашия проект на Дарик. Всъщност тя се казва Симона Петкова и ни слуша по телефона, тъй като не се намира в България, но ние ще попитаме къде я заварваме. Здравей, Симона! За слушателите искам Здравейте. Да уточня, че тя е професионална футболистка. Откъде ни чуваш, Симонче? Здравейте, аз съм в Швейцария, в едно малко градче, Арау. Арау. Привет на всички. Привет. А какво е времето там, в тая сладка Швейцария, за която имаше един, как се казва, анекдот, че Швейцария може да се нанесе три пъти на картата на България, но не иска. За прекрасната малка Швейцария. Малко градче, казваш. Малко градче, в момента е едно никво времето, нито вали, нито пече. Същата работа и в София, между облачно. Другото. Опитва се да прокапва, всичко е забулено в облаци, надявам се да се изчисти. Симона Петкова, само на 29 години, тръгва от малкия си роден град Габрово. И какъв е пътят от тук нататък? Разкажи за себе си. Набързо да кажа, че просто едно момиче от Габрово следва своите мечти. Минала съм през София като първа крачка и нещо, което е ново и човек, когато иска да успее, особено да играе спорт на високо ниво, просто трябва да излезе от България, за да може да се реализира. В моя случай говорим за женски футбол. Нека да запознаем слушателите, че в момента тече световно първенство и този спорт те първа ще набира скорости в България. За мен не мога да кажа, че просто съм човек, който е супер инат и продължава да се бори за мечтите си. Макар и в момента в Швейцария, играя в първа професионална лига. Четвърти сезон започвам, дай Боже, на 26 август почват вече официалните мачове. И така. Освен, разбира се, таланта на първо място, нужен ли е и хъс? След, нали, спомена няколко пъти думата инат, да не се отказваш, може би. Разбира се, да, аз го казвам инат, защото така е по-лесно и хъс някой път имаш просто на терена, говориме за, нали, за спортен хъс, който ти позволява да постигнеш резултати на терена в случая при мен, но само хъс не е достатъчен, трябва да имаш дисциплина и просто трябва да мечтаеш, да не обръщаш внимание на трудностите и да се бориш. Минала си и през Англия, минала си и през Италия. Вярно е. Моята кариера мина така. От България завърших образованието си в Национална спортна академия. Отидох в Англия. Първо бях в четвърта лига. Да кажем, че при мен нещата не са уау. Няма голям трансфер. Отидох в четвърта лига. Играх един сезон. Оттам ме повискаха във втора лига. Играх с Watford Ladies. След това получих договор да отида да играя в Италия. Вече да кажа, че докато бях в Англия, освен че играех в футбол, аз и работех. Тогава футболът не беше професионален и се налагаше да комбинирам футбол с работата. Не се случи така, както бяха моите мечти, само да играя в футбол и да съм 100% отдадена на него. Налагаше се да работя допълнително, за да мога да се издържам. И след Англия отидох в Италия. От Италия пък се прибрах, понеже дойде коронавирус. Всички знаете, че просто дойде такъв момент, в който никой не знаеше какво ще се случи. Последната грижа беше женския футбол, понеже ние сме малко или много така пренебрегвани и не се знаеше какво ще се случи. Тогава се прибрах в България. Стоях няколко месеца, докато отмине пандемията и ми се обадиха от Швейцария и вече четвърти сезон съм тук. Браво. Спомена пренебрегване. Подценява ли се до някъде този футбол? Много. Много. Особено тук нещо България... трябва да се промени. Особено в България, промени, казваш. Ето. Да. Искам да ви благодаря първо за моето включване. Само факта, че ме представяте и казвате едно момиче, което играе в футбол, смятам, че би заинтересувало хора. Предъвен. Ако кажа, че съм играла срещу Ливърпул, Арсенал, фенове в Англия, играла съм срещу Рома и срещу Ювентус, има български фенове, които следят италианската лига. Въпросът е, че аз съм момиче и че при нас няма така медия, няма такъв отзвук. Мачовете, които съм играла примерно срещу Арсенал и срещу Ливърпул, аз съм
убедена, че ако беше момче на мое място, то щеше да бъде звезда в България. Абсолютно. Но понеже съм момиче, нали, ето разликата между мъжете и жените. При нас няма медия, няма тази популярност и ние не сме познати за българските деца. Защо не един идол да бъде твоя футболистка, не футболист? Какво лошо има в това, ако ти се влюбиш в футболистка, начина по който тя играе, че представлява държавата си, стигат сега, ето казвам ви, днеска има полуфинал, точно след един час започва да играят Испания-Швеция. Полуфинал на световно първенство. Защо не вашата дъщеря или син да хареса момиче, което играе там, на световното, на полуфинал, въпреки че са жени? Рита, топка жени. Много силни думи. Много силни думи. Дано, дано това, което правим и в момента, е първа стъпка към въпросната промяна, от която явно има жизнена необходимост. Но да, думите бяха достатъчни. Една книга «Футболно пътуване», не отворихме дума за нея. Нека да кажа, че това е книгата, която съм написала, защото много хора ще кажат: да, тя Симона, живее в Швейцария, четвърта година, оправила се живота. Ами да, ама не. Книгата показва колко трудности човек трябва да преживее, показва моя път и идеята ми с написването не е аз да изложа себе си като лице и като успял спортист, а просто да покажа, че когато имаш трудности, дай Боже, да мога да помогна на някой, който изпадне в подобни ситуации. Искам книгата да бъде за пример и да покажа, че ако има ситуация, в която някой изпадне, може би аз ще имам възможност да помогна, да дам съвет или да насоча някой, защото когато човек рискува, както в случая при мене, хубаво е да се знае, че не сме единствените, че има хора, които са минали по този път и аз съм човек склонен да помогне, отворена съм да се изкоментира някаква тема, някаква пречка, притеснение или нещо. Надявам се книгата да бъде в полза. Чудесно. Понеже спомена идол момиче, вдъхновители, твоите кои са в посока футбол? В посока футбол от България мога да отлича Христо Стоичков. Той е човек, на който се възхищавам и който адмирирам. А световно просто няма какво да кажа повече, освен името Кристиано Роналдо. Много хубаво. Много хубаво. Проекта, надяваме се с този проект точно да отваряме вратите към чуваемост за хора като теб, хора, които прославят нашата страна, но ние, в смисъл, всички ние в тази страна заслужаваме да знаем твоето име. Това е идеята. И тъй като отиваме към финала на нашия разговор, говорихме си за хъс, говорихме си за инат, за много талант, мечти. Няма да спираш да мечтаеш, нали? За какво още мечтаеш? Не, мечтите са безгранични. Първо искам да кажа, че мечтая да вкарам гол за националния отбор. Сега имаме квалификации. Ще играем в септември месец 2 мача срещу Косово и Македония. Благодаря ви за трибуната, в която мога да приветствам хората да дойдат да подкрепят българския национален отбор по футбол жени. Изправяме срещу Косово и Македония. И ние също ще се надяваме да дойдете да ни подкрепите и аз да сбъдна мечтите си да вкарам гол за България, нали, в официален матч. Успех, Симон. Радвам се, че се запознах с човек като теб. И аз благодаря ви. Успешен ден на вас и на вашите зрители. Слушатели в случая. Симона Петкова. Благодаря ти, Симона Петкова, на 29 години. Професионален спортист, футболист, уважаеми слушатели и зрители, от новия сезон на нашия проект 40 до 40.